Здравейте, необикновени и прекрасни, добре дошли отново в моя YouTube канал. За тези от вас, които сте нови, здравейте, аз съм Лина. Радвам се, че сте отделили от времето си, за да бъдете тук. Днес е време за празните опаковки за месец ноември. Най-накрая. Въпреки че вече сме средата на декември. Всъщност, втората половина на декември. Както винаги започвам с грижа за кожата, това са двете ми любими мицеларни води. Тази е за чувствителна кожа на Гарние и е в размер за път. Имах една опаковка останала, така че си я доизразходвах. И това е мицеларната вода на Нивея, също за чувствителна кожа. Има отделно ревю в блога ми, ще го оставя отдолу, за да го прочетете. Харесвам си ги и двете и си ги редувам, както знаете. Следват любимите туалетни млека за отстраняване на грима, а именно тези на Arias Cosmetics с краставица. Знам, че свършват много бързо, но са ми любимите и са най-нежни към моята чувствителна кожа. Това е почистващия гел на Хималая с алоэ вера и краставица за нормална и комбинирана кожа. Преминах на него най-вече, защото през студените месеци имам нужда от допълнителна хидратация. Не искате суха кожа през зимата, наистина. Това е хидратиращия крем на Biotene за нормална и комбинирана кожа с дюля. Много си го харесвам, особено за през зимата. Не е първа опаковка, няма да е последна. И има ревю в блога, ще оставя линк вдолу в описанието. Този крем за околоочния контур на Сиен, мисля, че така трябва да го произнеса, е с дива роза. Да ви кажа, не съм кой знае колко впечатлена. Може би 6 месеца след като го отворих, започна да има някакъв неприятен ефект върху мен. Повече съм доволна от този на Biotene, честно. Поредните празни опаковки на бебешкия шампуан на бочко с лавандула. Харесвам го както за косата си, така и за почистване на четките си за грим. Интимния крем-сапун на Билка с невен, лавандула и чайно дърво. Редовна покупка е, няма какво да го хваля повече. Три опаковки на крема за ръце на Камил с лайка, алоэ вера и масло от авокадо. Това е един от любимите ми кремове за ръце, особено когато съм на път или на работа и гледам в чантата ми винаги да има една такава опаковка. Друг любим крем за ръце, който за съжаление в момента не мога да намеря в дрогерии или ли, това е този Marshmallow Heaven на, как се водеше марката, Треклемун или нещо от този сорт. Този е прекрасен, чуден е, беше в есените ми радости. Просто наистина в момента не мога да го намеря никъде. Направо съм... Без малко да пропусна и любимата ми маска тип кърпа или шит маска, както ги водят, на Гарние с лавандула. Прекрасна е, любима ми е. Чудна е. Плюс това не ми дава алергични реакции, като някои, които споменахме в сезонните гадости. Време за малко грим продукти. Тази спирала на Essence, Volume Stylist, която е за извиване на миглите, ами честно не ми хареса. Не харесах ли лавата от същата серия, не хареса ми тази. Имам чувството наистина, че просто слепват миглите ми, не ми харесва. Essence има други спирали, които са много по-добри, например серията им Big Lashes са едни от моите любимци. Следващият продукт е този нов коректор на Essence, който се води Camouflage плюс Matte. Този говорят, че е водоустойчив и че покрива татуировки. Честно не съм го пробвала на моята татуировка, не съм се концентрирала и върху това дали е водоустойчив, но ми направи впечатление първо, че е идеален за моят подтон. Относно издръжливостта също не мога в момента да кажа. Този цвят, който аз си взех между другото, беше цвят 10, който се води Light Rose. Може би пак ще си го купя, за да се концентрирам по-добре върху него. Плюс това има голям апликатор, който му позволява повече покривност. Наистина ми изглежда далеч по-голям от обичайните апликатори за нанасене на коректор. И този мултифункционален спрей на Catrice, който се води Prime and Fine, става като спрей основа за фиксиране на грима и за освежаване на грима през деня. Лично аз го харесвам повече като спрей основа. Може би пак ще си го купя. Поредната празна опаковка на почистващия спрей за четки на Ебелин. Имам в момента нова опаковка, така че няма да ви казвам тази коя е подред. Мисля, че им загубих бройката доста отдавна, но е редовна покупка. Без малко щях да забравя този душ крем на Нивея с какао. Не беше лош. Би го купила отново. Имаше доста приятен аромат, между другото. Това са всичките изразходвани продукти за месец ноември. Надявам се видеоклипът да ви е харесал. Ако е така, му дайте един палец нагоре. Ако искате да видите още видеоклипове, винаги може да се абонирате за канала. Бутонът ще бъде някъде отдолу. Преди всичко не забравяйте да си бъдете приоритет. Дори 10 минути на ден. И те са от особено голямо значение. И се усмихвайте, защото животът е прекалено кратък, за да се мръщим. Чао!